Здравейте! Тази година от Мистер Дончев ще предлагаме живи, красиви, гъсти коледни елхи. Тези пухкави елхички ще ви допринесат в дома ви празнично настроение и уют. Вижте колко е гъста и ароматна тази жива коледна елха. Всяка елха я избираме с любов за вас и вашите близки, за да допринесеме магия и празнично настроение. Искаме всяко семейство да усети магията на празниците, а елхата е главният символ на Коледа. Santa Claus, do you know Cupid sent his arrow straight to my heart, a waterfall in love this Christmas?